Salamoto. Amen. Okobro Chereso Salamoto. Amen. Ongi Rekuba Ini Osubota Bachereso Salamoto. Amen. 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 Teresa Salamoto Piche Porbo Glava Sesto Gesito. 또 제시다. Neka Chaya Chete, Tre Chetre, Casa da Bodes, Sostre Budite, Coito da Raspberry Budata Buda, и Бог направи свода, и Распределил водата, която беше под свода, от водата, която беше над свода. И стана така. Бог нарече свода небе, и настана вечер, и настана утро, ден втори. И Бог каза да се събере на едно място водата, която е под небето, за да се яви сушата. И стана така. Бог нарече сушата земя, а събраната вода нарече морета. И Бог видя, че беше добро. Амин. По който създаде човека, тема, патрете, Бог, който създаде човека. 무슨 일을 하든지 기초가 가장 중요해요. Каквото и да правим, основата е най-важна. 운동도 과학도 기술도 기초가 가장 중요합니다. Спортът, науката и техниката, всичко изисква здрава основа. 그리고 신앙도 기초가 흔들리면 전체가 다 무너집니다. И вярата с то се разрушава, ако основата и се разклати. 하나님은 준비 없이 사람은 만들지 않았어요. Бог не създаде човека без подготовка. 먼저 환경을 만들고 질서를 세우고 Първо той създаде средата, установи ред и осигури всичко необходимо. 그리고 공급을 마련하신 뒤에 사람을 만드신 거예요. И едва след това сътвори човека. 우리의 신앙도 기초가 든든해야 얼음이 와도 흔들리지 И нашата вяра трябва да има здрава основа, за да не се разклати в трудности. 기독교 신앙의 기초는 성경입니다. Основата на християнската вяра е Библията. 성경의 기초는 구약의 오경이고 Основата на Библията е Петокнижието на Стария Завет. 오경의 기초는 창세기예요. А основата на Петокнижието е Битие. 그런데 오늘날 많은 사람들이 창세기를 신화처럼 여깁니다. Но днес много хора смятат Битие за мит. 심지어 학교에서도 신학교에서도 창세기를 신화 비슷하게 그렇게 가르치고 있어요. А дори богословските училище го преподават като нещо митологично. 그 결과 기독교는 뿌리째 흔들리고 있습니다. резултат корените на християнството се разклащат. 그러므로 우리는 창세기를 바로 이해해야 돼요. Затова ние трябва правилно да разбираме Битие. 창세기는 하나님이 사람을 위해서 준비하신 사랑의 설계도입니다. Битие е любовният чертеж, който Бог подготви за човека. 아멘. Амин. 첫 번째로 하나님은 먼저 질서를 준비하셨습니다. Първо подготви реда. 자, 6절, 7절 같이 6 읽겠어요. и 8. 그래, 그래. И Бог каза да бъде свобода сред водите, Който да раздели вода от вода. И Бог направи свода и раздели водата, която беше под свода, от водата, която беше над свода. И стана така. Бог нарече свода небе, и настана вечер, и настана утро, ден втори. 아멘. 하나님의 창조 원리는 혼돈 속에서 질서를 세우셨습니다. Божия принцип на сътворението е установяване на ред в хаоса. 우리의 삶도 마찬가지로 하나님은 보이지 않는 곳에서 먼저 질서를 И в 세우십니다. нашия живот Бог първо установява ред на невидимите места. 하나님과 사람을 만들기 전에 먼저 살아갈 수 있는 안정된 환경을 준비하셨어요. Бог подготви стабилна среда преди да създаде човека. 하나님은 궁창 안의 물을 위의 물과 아래의 물로 나누었습니다. Бог раздели водите в свобода над горни и долни води. 우리 눈에 보이는 파란 하늘이 바로 궁창이에요.
как синьото небе, което виждаме, е небесния свод. 하늘이 파랗게 보이는 이유는 궁창의 물이 햇빛에 반사되기 때문입니다. Небето изглежда синьо, защото слънцевата светлина се отразява от водата в небесния свод. 우주선이 지구 대기권을 벗어나면 우주는 온통 검다고 합니다. Твърди се, че когато космически ковар напусне Земята, атмосфера, космосът става напълно 마치 우주에는 아무것도 없는 것처럼 아무것도 보이지 않는다는 거예요. Казва, че нищо не е видимо, сякаш няма нищо в Вселената. 하나님은 두 번째 날에 궁창의 문을 나누어서 물의 순환 구조를 만들었습니다. На втория ден Бог раздели водите в вода и създаде цикла на водата. 우리가 한번 씻은 물은 오염된 물은 바다로 흘러갑니다. Замърсената вода, която използваме, се стича към морето. 그럼 바다에서 소금이 오염된 물을 소독하여 깨끗하게 만들고 В морето солта пречиства замърсената вода. 햇빛에 소금만 남고 물은 증발하여 하늘로 올라가 구름이 되고 А чрез слънцето водата се изпарява, оставяйки солта и се издига като облаци. 구름은 다시 비가 되어 땅으로 뿌리고 Облаците отново се превръща в дъжд 모든 생명체는 그 물로 살아가는 것이죠. и напояват земята, така че всички живи същества живеят с тази вода. 이렇게 하나님은 태양과 물을 가지고 놀라운 순환 구조를 만들었습니다. Бог създаде този оживителен цикъл чрез слънцето и водата. 그래서 이런 순환 구조를 알면 감사하게 된다는 것입니다. Когато разберем този оживителен природен цикъл, ние ставаме благодарни. 왜냐하면 밝은 날만 좋은 날이 아니라 비 오는 날도 좋은 날이라는 Защото 거예요. не само слънцевите дни са добри, но и дъждовните дни са добри дни. 중동 지역에서는 비 오는 날이 가장 좋은 날이라고 В Близкия 합니다. изток дъждовният ден е най-добрият ден. 불가리아의 하루 평균 강수량이 580mm 정도 되는데 Докато среднодневните валежи в България е около 580 мм. 중동 지역은 1년 강수량이 500에서 1000mm밖에 안 А в 된다는 Близкия 거예요. изток годишните валежи са само 500 до 1000 мм. 그래서 중동 지역에서는 비 오는 날이 얼마나 너무나 좋은 날이라는 것입니다. Затова там дъждовният ден е огромно благословение. 중동은 햇빛이 비치는 낮에는 영상 50도까지 올라가요. През деня температурите могат да достигат до 50 градуса. 이런 살인적인 환경에서 사는 사람들에게는 비 오는 날이 가장 좋은 날이라는 За 거예요. хора, живеещи в такава смъртноносна джега, дъждът е най-голямата радост. 그래서 성경은 복된 장마비라고 표현을 하고 Затова 있습니다. Библията нарича дъжд благословен дъжд. 물론 다른 지역에서는 비가 너무 많이 와서 문제가 되기도 합니다. Разбира се, в други райони твърде многото дъжд може да е проблем. 그러나 그것은 지나친 개발, 환경 파괴, 도시 개발로 인해서 일어난 재해입니다. Това обаче е природно бедствие, причинено от прекомерно развитие и урбанизация. 오늘 일어난 자연재해는 대부분 인간들의 욕심 때문에 발생하는 것이고 Днешните природни бедствия в повечето случаи произлизат от човешката алчност. 자연의 순환 원리를 거스르기 때문에 나타나는 결과입니다. Това е резултат, който противоречи на естествения цикъл. 중요한 것은 햇빛 나는 날에도 감사하고 비 오는 날에도 감사해야. Важното е да благодарим както за слънчевите дни, така и за дъждовните дни. 아멘. 중동 지역에서는 풀 한 폭이 나무 한 그루가 너무 귀하다고 В 합니다. Близкия изток една стрък трева или една дърво са изключително ценни. 모세가 이스라엘 백성들을 데리고 지나간 요르단 남부 그 사막길은 Пътят през южната пустиня на Йордания
по който Моисей водеше израелтяните. 풀 한 폭이 나무 한 그루 찾아보기 어려운 그런 땅이었다는 Е 거예요. място, където трудно може да се намери дори една дрекче трева. 그렇지요. 물이 얼마나 귀한지 물 때문에 전쟁이 В такива райони водата е толкова ценна, че заради нея избухват войни. 그래서 어떤 철학자는 생명의 그런 물질이 물이라고 주장했고 Така някои философии твърди, че източникът на живот е водата. 또 어떤 사람은 생명의 그런 물질은 불이라고 주장했고 Други казват, че източникът на живот е огня. 또 어떤 사람은 공기가 그런 물질이라고 주장을 А 했어요. трети, че това е въздухът. 이렇게 옛날 사람들은 온천 물질을 찾으려고 많은 노력을 했습니다. По този начин хората в миналото са полагали много усилия в намерянето на първична вества. 물론 물도 불도 필요하고 공기도 필요하지요. Разбира се, водата е важна, огнят е важен, 중요한 것은 въздухът е важен. 이 모든 것을 전능하신 하나님이 디자인하시고 만드셨다. Но важното е, че всичко това е създадено и замислено от всемогъщия Бог. 과거의 사람들이 그렇게 진리를 찾으려고 했지만 찾지 못했던 것을 Хората, древните са се опитвали да открият истината, но не са могли да я намерят. 우리는 창세기 안에서 다 찾을 수 있게 되었다는 А 것입니다. ние можем да намерим в битие. 두 번째 하나님은 터전을 Второ, 준비하셨습니다. Бог подготви земята като място за живот. 제시 자이노 트레 И Бог каза да се събере на едно място водата, която е под небето, за да се яви сушата. И стана така. Бог нарече сушата земя, а събраната вода нарече морета. И Бог видя, че беше добро. 아멘. 땅이 올라와서 사람이 설 수 있는 자리가 만들어졌고 Когато земята се издигна, се появи място, на което човек може да стои. 땅이 내려간 쪽은 바다가 되어 물이 보이는 장소가 됐다는 거예요. И там, където сушата се спуска стана море. И място, където се събира се вода. 이것은 우연히 된 것이 아니라 하나님의 설계로 만들어졌다는 것입니다. Всичко това не е станало случайно, а по Божи замисъл. 현재 바다의 깊이가 태평양, 인도양, 대서양이 대체로 4,000m입니다. Днес дълбочината на океаните, Тихия и Индийския и Атлантическия е около 4000 метра. 그런데 솟아오른 육지를 다 깎아서 바다를 메운다면 Дори ако изравним всички планини и ги хвърлим в океаните, 남은 물의 높이가 평균 2,400m라고 합니다. водата пак ще остане с дълбочина около 2400 метра. 그리고 육지에서 가까운 바다는 깊이가 180에서 200m 정도 되는데 А морето близо до сушата е дълбоко 180 до 200 метра. 이것을 대륙봉이라 부르는데 사실 바다가 아니에요. Тази област се нарича континентален шелф и всъщност някога не е била море. 노아 홍수철에는 사람이 살던 지역이 그곳이었고 Преди потопа, по времето на Ной, хората са живели именно там. 진짜 바다는 3,500m 아래로 더 내려가야 했다는 거예요. Истинското дъно на океан е именно по-надолу, около 3500 метра. 다음에 노아 홍수 심판 이야기할 때 더 구체적으로 이야기하도록 Ще говорим 하겠습니다. по-подробно за това, когато разглеждаме историята за потопа. 중요한 것은 하나님의 맞습니다. 육지를 솟아오르게 하여 사람이 살아갈 자리를 준비하시는 Че 것이고 Бог издигна сушата, за да подготви място, където човек да живее. 땅이 있어야 사람이 서고 집을 짓고 삶을 펼쳐나갈 수 За да може 있습니다. човек да стои, да строи дом и да води живот, е нужна земя. 이렇게 하나님은 사람을 만들기 전에 먼저 사람이 살아갈 터전을 준비하신 Бог 거예요. подготви мястото за живот, още преди да създаде човека. 여러분들이 태어날 가정, 자라날 환경, 만나야 할 사람들이 우연히 있는 것이 아니라 Семейството, в което си роден,
средата, в която израстваш, в хората, които срещаш, не са случайни. 하나님이 준비된 사랑의 터전이었어요. Това е основата на Божията подготовна любов. 부모 подготовена любов. 아이가 태어나기 전에 부모는 아기의 침대, 옷, 기저귀, 방 이런 것을 준비합니다. Преди да се роди едно дете, родителите подготвят легло, дрехи, пелени и стая. 아직 아이는 아무것도 모르지만 부모는 사랑으로 모든 것을 다 준비하는 것입니다. Макар детето не знае нищо, но родителите подготвят всичко с любов. 하나님도 우리를 위해 그렇게 준비하십니다. И Бог прави същото за нас. 그렇다고 하나님은 나를 위한 미래도 준비하셨음을 믿어야 합니다. Затова трябва да вярваме, че Бог е подготвил и за бъдещето за нас. 믿으시오. 아멘. Ако вярвате, кажете амин. 아멘. 아멘. Амин. 세 번째는 하나님은 그래도- 공급을 준비하셨습니다. Бог подготви изобилното снабдяване. 아신다 스트레이트 И Бог каза да порасне от земята крехка трева, трева семеносна и плодоносно дърво, което да ражда плод според вида си, чието семе да е в него на земята. И стана така. От земята порасна крехка трева, трева, която да дава семе според вида си, и дърво, което да ражда плод според вида си, чието семе е в него. И Бог видя, че беше добро. 아멘. 이것은 하나님이 사람을 위해 미리 준비하신 공급의 은혜입니다. Това е благодата на осигуряването, която Бог е приготвил предварително за човека. 하나님은 사람을 만들기 전에 먼저 생명을 유지할 모든 것을 준비하셨다는 거예요. Преди да създаде човека, Бог първо е подготвил всичко необходимо за поддържане на живота. 그렇다면 하나님은 우리의 삶에도 공급을 준비하셨음을 믿어야 합니다. Затова трябва да вярваме, че Бог е подготвил снабдяване за нашия живот. 아멘. 필요할 때 필요한 사람을 보내시고 В точното време Той изпраща нужните хора. 필요할 때 필요한 문을 В 열어주시고 точното време Той отваря нужните врати. 필요할 때 필요한 힘을 주실 것을 В 우리가 믿어야 точното 합니다. време Той дава нужната сила. 우리가 걱정하기 전에 하나님 미리 준비하고 계셨습니다. Преди ние да започнем да се тревожим, Бог вече е подготвил всичко. 옛날 이스라엘 백성들은 강야에서 먹을 것이 없다고 불평을 했습니다. Израелчаните в пустинята се оплакваха, че нямат храна. 그러나 하나님은 이미 만나를 준비하시고 마실 물을 다 준비하셨어요. Но Бог вече беше приготвил манна и вода за тях да пият. 그들은 그것을 몰랐지만 하나님은 이미 공급의 계획을 완벽하게 Но 준비하셨다는 те 거예요. не знаеха това, но Божият план за снабдяване беше свързан. 그래서 우리가 걱정하기 전에 하나님은 이미 준비하셨음을 믿어야 합니다. Затова преди да се тревожим, трябва да вярваме, че Бог вече е приготвил всичко. 아멘. 아멘. 비록 당장 공급이 보이지 않고 손에 안 잡혀도 Дори когато снабдяването не се вижда и не можем да го докоснем. 우리가 할 일은 하나님이 준비하셨음을 믿고 감사하는 거예요. Но нашата задача е да вярваме и да благодарим, че Бог го е приготвил. Амин. 아멘. 아멘. Амин. 네 번째로 하나님은 아멘. 시간과 계절을 Четвърто, 준비하셨습니다. Бог подготви времето и сезоните. 자, 14 И Бог каза да има светила на небесния свод, за да разделят деня от нощта. Нека служат за знаци и за показване на времената, дните и годините, и да бъдат за светила на небесния свод, за да осветяват земята. И стана така. Бог създаде двете големи светила, по-голямото светило, за да владее деня, а по-малкото светило, за да владее нощта. Създаде и звездите, и Бог ги постави на небесния свод, за да осветяват земята, да владеят деня и нощта, и да разделят светлината от тъмнината. И Бог видя, че беше добро. 아멘.
하나님이 넷째 날에 해와 달과 별들을 만드셨다고 했습니다. Бог създаде слънцето, луната и звездите на четвъртия ден. 이것은 우주의 모든 별들을 말하는 것이 아니라 Вероятно това се отнася не за всички звезди, 태양계 안에 별들을 만들었다는 а 거예요. за небесните тела в нашата слънчева система. 그 근거는 낮과 밤, 계절과 올과 해는 태양계 안에서만 일어나는 현상입니다. Основата за това се деня и нощта, сезоните, месеците и годините се срещат само в рамките на слънчевата система. 시계 안에는 크고 작은 다양한 톱니바퀴가 서로 물려서 돌고 돌면서 시간을 맞춥니다. Когато отворим часовник, виждаме как различни големи и малки звъни колела се въртят заедно 그처럼 и измерват времето. 태양과 지구와 달이 서로 일정한 간격으로 돌면서 시간을 맞추고 있는 По 거예요. същия начин Слънцето, Земята и Луната се движат в точни разстояния и ритъм, за да измерват времето. 그래서 우리가 시간을 알 수 있고 또 나이도 알 수 있는 거예요. Затова можем да знаем времето и възрастта си. 그러나 지구 밖으로 나가버리면 시간 개념이 사라진다. Но извън Земята понятието за време изчезва. 이것은 하나님은 영이시기 때문에 보이는 세계도 시간도 전혀 필요하지 Това 않아요. показва, че Бог, който е дух, не се нуждае нито от видимия свят, нито от времето. 특별히 우리 인간을 위해서 시간이라는 시스템을 제작했습니다. Той създаде системата на времето специално за човека. 이것은 하나님이 우리 인간을 얼마나 사랑하신가 하는 것을 И 보여줍니다. това разкрива колко много Бог обича човека. 아멘. Амин. 다섯 번째로 하나님은 생명을 준비하셨습니다. Бог подготви живота. Това и се стига. Три. Бог каза да произведе водата изобилно множество душевени влечуги и птици да хвърчат над земята по небесния свод. И Бог създаде големите морски чудовища и всяко одушевено същество, което се движи, които водата произведе изобилно според видовете им, и всяка крилата птица според вида й. И Бог видя, че това беше добро. 아멘. 하나님은 바다의 물고기, 하늘의 새, 땅의 짐승을 종류대로 만드셨다. Бог създаде рибите в морето, птиците в небето и животните на земята според вида им. 우리가 산과 바다를 좋아하는 이유는 그곳에 생명들이 있기 때문이죠. Ние обичаме планините и морето, защото там има живот. 우리가 개나 고양이나 새들을 좋아해서 가까이 두고 기릅니다. Хората обичат кучета, котки и птици и ги отглеждат близо до себе си. 그리고 하나님도요 이런 생명들을 И 좋아하신다는 Бог 거예요. обича тези живи същества. 새들이 정류대로 군무를 이루며 날아가는 모습을 보면 얼마나 아름답습니까? Колко красиво е, когато птиците летят в ята според вида си. 또 물고기들이 종류대로 군무를 이루며 가는 모습을 보면 또 얼마나 Колко 아름답습니까? красиво е, когато рибите се движат в групи според вида си. 또 숲과 땅속에는 얼마나 많은 다양한 곤충들이 있습니까? В горите и под земята има безброй видове насекоми. 하나님께서 우리 인간들을 위해서 이 지구를 그렇게 아름답게 만드셨다는 거예요. Бог подготви земята толкова красиво за човека. 하나님은 정말 생명을 사랑하세요. Бог наистина обича живота. 그리고 모든 생명 중에서 가장 사람을 많이 사랑해요. И сред всички живи същества, той обича човека най-много. 우리가 성경을 읽어보면 하나님이 우리 인간을 얼마나 사랑하셨는가 하는 것이 보여요. Когато четем Библията, виждаме колко много Бог обича човека. 하나님이 사람을 지나칠 정도로 너무 사랑한다는 것이 보인다. Виждаме, че Бог толкова обича хората. 근데 사람들은 Но 하나님에 대해서 너무 관심이 없어요. хората не се интересуват особено от Бога.
하나님이 혼자 짝사랑하다가 끝나지 않도록 За да не остане Бог сам с несподелена любов. 우리도 힘써 하나님을 사랑하고 Ние също се стремим да обичаме Бог. 하나님이 사랑하는 생명들들 우리도 사랑해요. И трябва да обичаме живота, който Бог обича. 드바이스에 붙들으시지요. 내가 자연 어떠래 저떠래 И Бог ги благослови, Като като каза: плодете се, размножавайте се и напълнете водите по моретата. Нека се размножават и птиците по земята. 아멘. 복, 기, 블라가스로 비. Амин. 할렐루야. Амин. 하나님이 그들에게 복을 주셨다는 거예요. Бог ги благослови. 뭐 생명 있는 것들에게 복을 주셨는데 그 복이 뭐예요? Той благослови всички живи същества. Но какво е това благословение? 생육하고 번성하여 땅에 충만하라는 거예요. Първото благословение, което Бог даде на човека, е да ражда деца. 하나님이 우리 인간에게도 주신 복은 자식을 낳으라는 거예요. Първо, да се плодят, да се размножават и да изпълват земята. Първо благословение, което Бог даде и на човека, е да ражда деца. 사람이 자식을 낳아야 하나님이 복을 줄 수 있는 것이지. Хората трябва да имат деца, за да може Бог да ги благослови. 자식도 없는데 무슨 복을 줄 수 Ако 있겠습니까? няма деца, какво благословение може да се даде? 근데 오늘날 기독교 문화권에서는 결혼도 안 하고 자식들을 안 Но 낳습니다. днес в християнските общества много хора нито се женят, нито раждат деца. 결혼하고 자식 키우면 너무 인생이 힘들다면서 혼자 사는 것이 유행이 돼 있어요. Стана модерна да живееш сам, защото бракът и децата правят живота труден. 하나님께로부터 복을 받으려면 결혼하여 자식을 За да получим Божите благословения, трябва да се оженим и да раждаме деца. 아멘. Амин. 아멘. 할렐루야. Амин. 드바이스 четири глава стил 3-4. И Бог каза: нека земята произведе живи същества според вида им, и напитък, пълзящи животни и зверове според вида им. И стана така. 아멘. Амин. 집에서 기를 수 있는 동물을 그 종류대로 만드셨다. Това означава, че Бог създаде различни видове животни, които могат да живеят заедно с хората. 양, 소, 말, 염소는 사람들에게 많은 것을 제공해 주는 유익한 동물들이죠. Овцете, кравите, конете и козите са полезни животни, които дават много на човека. 양식과 옷을 주고 농사를 짓고 이동하는 데 필요한 Те дават храна, дрехи, помагат в земеделието и при движаване. 하나님께서 우리 사람을 위해서 유익한 동물을 종류대로 이렇게 만들었어요. Бог създаде тези полезни животни заради човека. 할렐루야. 여섯 번째로 하나님은 사람을 가장 존귀하게 지으셨습니다. Бог създаде човека като най-ценния от 드바이스에 셋째, 드레. Бог каза да създадем човека по нашия образ, по наше подобие, и нека владее над морските риби, над небесните птици, над добитъка, над цялата земя и над всяко животно, което пълзи по земята. И Бог създаде човека по своя образ, по Божия образ го създаде, мъж и жена ги създаде. И Бог ги благослови, и Бог им каза: плодете се и се размножавайте, напълнете земята и я покорете, бъдете господари над морските риби, над въздушните птици и над всяко живо същество, което се движи по земята. 아멘. 하나님께서 우리의 형상과 우리의 모양대로 우리가 사람을 만들자. Бог каза, че ни Бог каза, че ни създаде по своя образ и подобие. 이
이것은 유일하신 하나님이 아니라 성부와 성자와 성령의 세 인격이 함께 하셨다는 Това 거예요. не означава, че Бог е единствената личност, а Бог Отец, Син и Святия Дух са действали заедно. 그리고 우리 인간을 하나님의 형상과 모양대로 지으셨다는 것은 Да са зададени по Божия образ означава да имаме личност 인격과 응답성을 가진 존재로 만들었다. и способност да отговаряме. 누군가와 같이 살려면 부르면 대답하고 대답할 수 있어야 За 돼요. да живеем с някого, трябва да можем да отговаряме, да общуваме. 대답할 수 없다면 그 인격이 아니에요. Ако няма отговор, няма личност. 집에서 키우는 어떤 가축도 부르면 대답이 없어요. Нито едно домашно животно не отговаря, когато го повикваме. 물론 개는 꼬리를 흔들며 달려오지만 대답이 없어요. Разбира се, кучето може да дойде, размахвайки опашка, но не отговаря. 다른 가축들은 먹이 줄 때만 관심이 있지 아무리 불러도 대답이 없어요. Другите животни се интересуват само от храната и не реагират, когато ги повикваме. 근데 하나님의 인간은 응답하는 존재로 만드셨다는 Но 거예요. Бог създаде човека като същество, което може да отговаря. 사람은 인격이 있기 때문에 하나님의 부르심에 응답하는 것이죠. Човекът има личност и затова може да отговори на Божия призив. 근데 오늘날 사람들은 하나님의 부르심에 전혀 응답하지 않습니다. Но днес много хора изобщо не отговарят на Божия призив. 좋은 것을 줘도 응답이 없고 Бог дава добро, но няма отговор. 감사도 찬양도 없고 순종도 Няма 없습니다. благодарност, няма хваление, няма послушание. 그러면 하나님이 사람을 무슨 И 죄물로 тогава 기르겠습니까? каква радост може да има Бог от човека? 하나님이 부르는데도 바라보지도 않고 Ако Бог ни зове, но ние не гледаме, 응답하지도 않고 노래하지도 не 않습니다. отговаряме и не пеем, 그러면 하나님 무슨 죄물로 사람을 기르겠습니까? какво забавление изпитва Бог в хората? 그래서 인류 종말이 오는 Затова 거예요. идва края на човешката история. 그러나 하나님은 여전히 우리를 사랑하시고 기다리십니다. Но Бог все още ни обича и ни чака. 사람을 만들기 전에 사람들에게 필요한 모든 것을 준비하셨습니다. Преди да създаде човека, Бог подготви всичко, от което човек има нужда. 빛을 준비하셨고 Той подготви 하늘과 светлината, 땅을 준비하시고 подготви небето и земята, 식물과 동물을 준비하시고 растенията и животните. 시간과 계절을 Той 준비하셨습니다. подготви времето и сезоните. 하나님이 보시기에도 참으로 아름답게 Това 만드셨어요. видя, че Бог видя, че това беше добро. 우리는 준비된 사랑 위에 태어난 존귀한 존재들입니다. Ние сме създания, родени върху подготовената от Бога любов. 그래서 사람은 하나님의 부르심에 응답하고 감사하고 찬양해요. Затова човек трябва да отговори на Божия призив, да благодари и да го хвали. 이것이 정상적인 인격을 가진 사람의 참 모습이에요. Това е истинския образ на човека, който има личност. 그러므로 인격을 가진 우리의 삶의 태도는 분명해야 합니다. Следователно, нашето отношение към живота, към личности трябва да бъде ясно. 첫째로 하나님을 신뢰하십시오. Първо, доверявай се на Бога. 보이지 않아도 하나님을 준비하셨음을 신뢰하는 것이죠. Дори когато не го виждаме, Бог вече я подготвил всичко. 느껴지지 않아도 하나님이 준비하셨음을 신뢰하는 것이죠. Дори когато не чувстваме, Бог пак я подготвил. 하나님은 실수하지 않습니다. Бог не прави грешки. 하나님 오늘 절대 잊지 않으십니다. Бог не ни забравя. 아멘. 아멘. 두 번째 하나님을 사랑하십시오. Второ, обичай Бога. 하나님은 창조의 첫 장부터 사람들을 향한 사랑을 보여주셨어요. Още от първата глава на Битие, Бог показва любовта си към 그 човека. 사랑에 대한 응답은 하나님을 사랑하는 사랑. Нашия отговор към тази любов е да обичаме Бога. 말씀을 사랑하고 예배를 사랑하십시오. Обичайте Божието Слово и обичайте богослужението. 하나님과의 관계를 사랑하십시오. Обичайте взаимоотношението с Бога 그분의 뜻에 и 순종하십시오. се покорявайте на Неговата воля. 세 번째로 하나님과 Трето, 동행하십시오. ходи с Бога. 하나님이 준비하신 그 길을 걷는 것이 가장 안전한 길이에요. Най-сигурният път е да вървим по пътя, който Бог е подготвил.
말씀으로 주님과 동행하고 기도로 동행하십시오. Ходете с Бога чрез Словото и чрез молитвата. 순종함으로 주님과 동행하고 항상 하나님을 인정하십시오. Ходете с Бога в послушание и винаги признавайте Бога. 하나님과 동행하는 사람은 흔들리지 않습니다. Човек, който ходи с Бога, не се разклаща. 왜냐하면 그 사람은 하나님이 준비하신 기초 위에 서 있기 때문에. Защото този човек стои върху основата, която Бог е подготвил. 하나님은 당신이 오기 전에 사랑으로 다 준비하셨습니다. Бог подготви всичко с любов, още преди да се появи. 그러므로 여러분은 믿음으로 하나님을 사랑하고 그와 동행하시오. Затова ние трябва да го обичаме и да ходим с Него чрез вяра. 그 길이 아멘. 가장 안전하고 아멘. 가장 복되고 가장 풍성한 길. Този път е най-сигурният, най-благословеният и най-богатият. 여러분의 삶이 하나님이 준비하신 사랑에서 아름답게 세워지기를 Нека 축복합니다. животът ви да бъде изграден красиво върху Божията подготвена любов. 아멘. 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 Ste, 어머니, 어찌 다시 랑다리 때, 자, 우지 비테스 파티